15 градуса достигна максимално измерената температура в Шумен днес. Утре се очаква времето да е без съществена промяна. Ще бъде облачно с умерен западен вятър. Валежи са малко вероятни. Максималните стойности на термометрите ще показват 21 градуса. В петък ще бъде предимно слънчево и спокойно. Вятърът ще е слаб от запад. Минималната температура рано сутринта ще бъде 3 градуса, но през деня затоплянето ще се усеща и максималната температура ще достигне до 23 градуса. В събота ще бъде предимно облачно с слаб югоизточен вятър. Минималната температура ще бъде 8, а максималната ще бъде 24 градуса.